Здравейте, приятели! Днес е един от онези дни, в които не мога да си позволя да ви губя времето с дълги уводи. Това, което ще споделя с вас сега, е критично важно и засяга абсолютно всеки, който има имот, фирма или просто е регистриран в някоя държавна база данни. Става дума за сериозни промени в държавните регистри, които могат да изложат личните ви данни на сериозен риск, ако не предприемете незабавни действия. Информацията, която ще ви дам, е от първостепенно значение за вашата лична сигурност и финансова защита. Моля, останете до края на видеото, защото всеки детайл е важен. Ако цените сигурността си, абонирайте се за канала сега и харесайте видеото, за да достигне до повече хора. Ядрото на проблема. Какво се промени и защо е толкова важно? До съвсем скоро достъпът до голяма част от чувствителната лична информация в държавните регистри беше строго регламентиран. Имаше различни нива на достъп. Например, за да получите подробна информация за собственост върху имот или за управител на фирма, често се изискваше да докажете легитимен правен интерес. Тоест, не всеки можеше просто да влезе онлайн или да отиде на гише и да получи данните за вас, вашия имот или вашия бизнес. Имаше някакъв филтър, някаква преграда, която осигуряваше поне минимално ниво на защита на личните данни. Тази информация, макар и публична в някаква степен, не беше лесно достъпна за произволни лица. Трябваше да се подава заявление, да се изчаква, да се плаща такса, а в някои случаи дори да се доказва пред съответния орган защо ви е нужна тази информация. Целта беше да се балансира между прозрачността и защитата на личния живот и имуществото. Какво се промени сега? С последните изменения в нормативната уредба, за които говорим, процесът на достъп до определени категории данни беше драстично улеснен и, да го кажем направо, отворен за широк кръг от потребители. Докато идеята за тези промени може би е била да се повиши прозрачността и да се улесни бизнес средата, страничният ефект е, че сега много повече лични данни, които преди бяха трудни за достъп, са станали практически публични и лесно извличаеми от всеки, който има достъп до интернет и знае къде да търси. Говорим за пълни имена на собственици, ЕГН, адреси на недвижими имоти, информация за дялово участие в фирми, дори за управители и членове на съвети на директори. Всичко това вече е видимо без нужда от доказване на правен интерес. Достъпът става по-лесен, по-бърз и в много случаи безплатен или срещу минимална такса за справка, която не изисква никаква идентификация. Това буквално отваря врати за злоупотреби от всякакъв вид, като започнем от таргетиран маркетинг, минем през опити за измами и стигнем до по-сериозни престъпления, свързани с идентичност и собственост. С други думи, вашата лична информация, която доскоро беше скрита зад бюрократични прегради, вече е на тепсия за всеки, който реши да я потърси. И най-важното, това е промяна, която засяга всички, независимо дали сте физическо лице, собственик на малък бизнес или управител на голяма корпорация. Подробен анализ, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Нека да разгледаме по-подробно какво точно означават тези промени и кого засягат най-много. Трябва да разберете, че новите правила касаят най-вече регистри, като търговския регистър и регистър Булстат, както и имотния регистър. Има и други, но тези са с най-голямо значение за широката публика. Проблемът е, че сега, ако някой знае вашето име или ЕГН, може да извади много повече информация, отколкото преди. Пример 1. Собственик на имот и риск от измама. Да предположим, че сте Петър Иванов, на 65 години и притежавате апартамент в центъра на София, както и вила на морето. Преди, ако някой непознат искаше да получи информация за вашите имоти, трябваше да отиде в агенцията по вписванията, да попълни заявление, да плати такса и да посочи причината за справката. Обикновено това беше адвокат, нотариус или съдия-изпълнител, действащ по конкретно дело. Сега обаче с новите правила, всеки, който знае вашето име и ЕГН, може да получи списък с всички имоти, които притежавате. Само си представете потенциален измамник, който е успял да се здобие с вашето ЕГН, например от някой теч на данни, от изхвърлен документ или дори от информация, която публично сте споделили онлайн, може да направи справка и да разбере, че притежавате 2 имота. С тази информация той може да предприеме целенасочени действия. Например, може да се опита да фалшифицира документи за собственост, да се представи за вас пред нотариус или да се опита да изтегли кредит, ипотекирайки ваш имот, за който дори не знаете, че е обект на интерес. Може да изпраща фалшиви писма от общината или топлофикация, целящи да ви измъкнат пари, като знае точно кои имоти притежавате.
Един такъв случай, за който чух наскоро, касаеше опит за продажба на имот в провинцията без знанието на истинския собственик. Измамниците бяха събрали достатъчно информация от публични източници, за да създадат фалшиви документи и дори бяха стигнали до етап предварителен договор преди схемата да бъде разкрита. Цената на апартамента беше около 150 хиляди лева, а на вилата 200 хиляди лева. Рискът от загуба на собственост или поне от огромни главоболия и съдебни дела е реален. Пример 2. Собственик на малък бизнес и конкурентна среда. Представете си, че сте Мария Петрова, собственик на малка пекарна Вкусни закуски ЕООД. Преди информацията за вас като едноличен собственик на капитала и управител беше видима, но други по-подробни данни можеха да бъдат извлечени по-трудно. Сега конкурент или дори потенциален престъпник може лесно да получи много по-детайлна информация за вашата фирма, включително пълния списък на всички лица, които са свързани с нея, включително управители, прокуристи, членове на съвети, дори ако имат малки дялове. Може да се види и дали фирмата ви има определени обезпечения или ипотеки. Тази информация може да бъде използвана за недобросъвестна конкуренция. Например, конкурент може да проучи дали имате финансови затруднения, базирайки се на публични данни за ипотеки или други вписвания, и да използва това, за да подкопае доверието към вашия бизнес сред доставчици или клиенти. Може да започне таргетирани кампании, основани на информация за вашите бизнес партньори. За съжаление, имаше случай, при който малък IT стартъп, оценен на около 500 хиляди лева, стана жертва на опит за враждебно поглъщане чрез юридически машинации. Атакуващата страна се е възползвала от публично достъпна информация за структурата на собствеността и е подала фалшиви документи до търговския регистър, възползвайки се от определени пропуски в системата за защита на данните. За щастие, собствениците са реагирали на време, но цената на съдебните дела и загубеното време е била десетки хиляди левове. Пример 3. Лица с чувствителни професии или високопрофилни длъжности. Нека да разгледаме случая с Дер Димитър Георгиев, известен хирург, който, освен практиката си, притежава и няколко инвестиционни имота. Преди неговата собственост беше относително дискретна. Сега всеки може лесно да свърже неговото име с конкретни адреси, което може да създаде сериозни проблеми. Това може да бъде използвано от престъпници, които търсят лесни мишени, знаейки къде живее или притежава имоти човек с високи доходи. Може да доведе до опити за кражби с взлом, изнудване или дори отвличане, ако информацията се използва от организирани престъпни групи. В друг случай висш държавен служител, чието имоти преди бяха трудни за проследяване, сега се оказа, че цялото му имущество е на показ. Това не само го прави уязвим за престъпници, но и за политически атаки, базирани на спекулации, за произход на средства или скрити връзки. Рискът тук не е само финансов, а е свързан пряко с личната безопасност и репутацията. Една такава информация може да струва на човек до 2 милиона лева загуба на репутация и имущество, ако бъде използвана злонамерено. Кой трябва да се притеснява? Всички физически лица, които притежават недвижими имоти, вашият адрес, както и адресите на вашите имоти, вече са по-лесно достъпни. Това увеличава риска от имотни измами, кражби и посегателства. Собственици и управители на фирми, ЕТ-та и свободни професии. Информацията за вас и вашите дружества е по-видима, което може да доведе до нелоялна конкуренция, опити за измами, кражба на самоличност или други злоупотреби. Дори минимално участие във фирма може да направи данните ви публични. Лица на високопрофилни длъжности, държавни служители, политици, съдии, адвокати, лекари, известни личности. Вашето имуществено състояние и свързаните с него адреси са по-лесно достъпни, което увеличава рисковете за лична сигурност и репутация. Лица, които са в процес на развод или имат сложни имуществени отношения, партньорите или противниците им могат лесно да съберат информация за имуществото, което да използват в съда. Всички, които са попълвали публични декларации за имущество, тази информация сега е още по-лесно свързваема с други публични данни. Кой не трябва да се притеснява толкова много? На практика почти няма човек, който да не трябва да се притеснява в някаква степен. Все пак, ако единственото, което притежавате, е лична банкова сметка и никога не сте притежавали имот, не сте били собственик или управител на фирма, нито сте регистрирани като едноличен търговец или самоосигуряващо се лице, то тогава рискът за вас е по-малък.
Но дори и в този случай винаги съществува риск от злоупотреба с ЕГН и други данни, ако попаднат в грешни ръце. Нека бъдем наясно. Всеки българин, който е роден и живее в страната, е част от някакви държавни регистри. Тук говорим за ескалация на риска, не за негово пълно отсъствие. Така че дори и да смятате, че попадате в тази категория, все пак е разумно да сте информирани и бдителни. Изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Тези нови правила не са съвсем черно-бели и имат своите изключения и подводни камъни, които е важно да разбирате. Автоматично разкриване срещу искане за ограничаване. Основният принцип, който е променен, е, че преди трябваше да се иска конкретна информация и да се доказва правен интерес. Сега по подразбиране определена информация е станала публична. За да я скриете, вече вие трябва активно да подадете заявление за ограничаване на достъпа до нея. Това е ключовата разлика. От система базирана на невидимо по подразбиране, освен ако не е поискано, преминахме към видимо по подразбиране, освен ако не е поискано да се скрие. Много хора не знаят за тази промяна и остават изложени на риск. Разлики между видовете данни и регистри, не всички данни са станали публични. Например, информацията за банкови сметки все още е строго конфиденциална и защитена от банкова тайна. Тук говорим за данни, свързани с идентичност, собственост на имоти, участие в търговски дружества и други, които се водят в публичните държавни регистри. Важно е да се прави разлика. Например, в имотния регистър вече може по-лесно да се види кой е собственик на даден имот, но не и неговите финансови задължения, освен ако те не са вписани като тежести, ипотеки, възбрани, които по дефиниция са публични. Трябва да се внимава какво точно се крие. Не може да скриете факта, че сте управител на фирма, ако сте такъв, но можете да ограничите достъпа до своя постоянен адрес, свързан с тази регистрация, ако това е приложимо по закон. 3. Подводни камъни при подаване на заявления. Процесът по ограничаване на достъпа не винаги е интуитивен и може да има своите спънки. Например, в зависимост от регистъра и вида данни, може да се наложи да подадете отделни заявления за различни регистри. Ако притежавате няколко имота и сте собственик на фирма, може да се наложи да подадете заявление до Агенцията по вписванията за имотния регистър и отделно заявление за търговския регистър. Формулярите може да изискват специфично попълване и ако не се спазят точните изисквания, заявлението може да бъде отхвърлено, което ще забави процеса и ще остави данните ви публични за по-дълго време. Освен това, някои данни може да не подлежат на ограничаване изобщо, тъй като тяхната публичност е счетена за от съществено обществено значение. Тук влизат, например, данни за управители на фирми, които не могат да бъдат изцяло скрити, тъй като тяхното публичност е важна за търговския оборот и отчетност, но можете да ограничите достъпа до личния си адрес, свързан с тази длъжност, ако законът го позволява. 4. Последици от ограничаване на достъпа. Въпреки че основната цел е защита на личните данни, в някои случаи ограничаването на достъпа може да има неочаквани последствия. Например, ако сте собственик на фирма и ограничите достъпа до някои ваши данни, това може да забави комуникацията с държавни органи или да създаде трудности на бизнес партньори, които искат да проверят определена информация за вас или вашата фирма. Важно е да се прецени какъв е балансът между желанието за пълна конфиденциалност и нуждите на бизнес дейността. Ако, например, сте управител на строителна фирма, от която се изисква висока степен на прозрачност, пълното блокиране на всякакви данни може да доведе до недоверие или затруднения в работата с клиенти и партньори. В повечето случаи обаче ограничаването на достъпа до чувствителни лични данни, като адрес или ЕГН, няма да повлияе негативно на бизнес процесите, тъй като търговските партньори обикновено се интересуват от актуална информация за статуса на фирмата, а не от личния адрес на управителя. Сети, малки детайли, които имат голямо значение, понякога дребни на пръв поглед неща могат да се окажат решаващи. Например, дали заявлението е подадено лично, по пощата с нотариална заверка на подписа или електронно с квалифициран електронен подпис. Различните методи може да имат различни срокове за обработка или изисквания за документи. Също така, дали сте актуализирали всички свои данни в регистрите. Ако сте променили адрес, например, но не сте го актуализирали в търговския регистър, то може да подадете заявление за ограничаване на достъпа до стария си адрес, но реално някой пак да намери актуалния ви адрес чрез друг регистър. Всички тези нюанси изискват внимателен подход и, ако е необходимо, консултация с юрист. Практически съвети, специфични стъпки, които трябва да предприемете. След като вече разбирате сериозността на проблема и потенциалните рискове, е време да поговорим за конкретни действия.
Не оставяйте нещата на случайността. Ето какво трябва да направите стъпка по стъпка. Стъпка 1. Идентифицирайте къде имате регистрирани данни. Преди да предприемете каквото и да е, трябва да разберете къде точно фигурирате в държавните регистри. Задайте си следните въпроси. Имате ли имот? Ако да, значи сте в имотния регистър. Били ли сте някога собственик, управител, прокурист, член на съвет на директор, съдружник или акционер във фирма, кооперация, сдружение, фондация? Ако да, значи сте в търговския регистър и регистъра на юридическите лица с нестопанска цел, ЮНЦ. Имате ли регистриран ЕТ, едноличен търговец? Ако да, пак сте в търговския регистър. Регистриран ли сте като свободна професия, адвокат, лекар, нотариус, счетоводител и дърмекоруаси или земеделски производител? Ако да, вероятно сте в регистър БУЛСТАТ или други специфични регистри. Повечето хора ще открият, че фигурират поне в няколко от тези регистри. Стъпка 2. Запознайте се с регламента за ограничаване на достъпа, тъй като промените са нови, информацията може да е разпръсната. Потърсете официални съобщения от Агенцията по вписванията, АВ, това е ключовата институция. На техния уебсайт www.bera.bg трябва да има актуална информация, образци на заявления и инструкции. Често те публикуват ръководства и често задавани въпроси. Например, за търговския регистър и регистъра на ЮНЦ има специални разпоредби, свързани с регламент ЕС 2016-679 GDPR, които позволяват ограничаване на достъпа до лични данни, освен ако тяхната публичност не е предвидена изрично в закон. Сега е моментът да споделите вашето мнение. Били ли сте информирани за тези промени? Какви действия смятате да предприемете? Пишете в коментарите по-долу. Всяко мнение е важно. Ако видеото ви е харесало и смятате, че е било полезно, моля, харесайте го, за да достигне до още повече хора. И разбира се, ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да не пропускате важни, актуални новини и съвети като този. Грижете се за себе си и за своите данни. До следващия път.